по-весел час. Когато си, когато аз, когато някой се ражда, нали с децата ни света се подмладява всеки път, зато е млад този свят. За приятелите наши, нека вдигнем тежки чаши и налием гласа вино. Нека Бог да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Клопно изпълнение! Айде, дигайте чашите с виното и пийте. И така, слушам ви за Коледа, какво искате? Но, искам жена. Да. Друго. Костюм на дядо Коледа. А сега да видиме. Добре, друго. Трето си съм измислила. Защо трябва да са три, не мога да разбера? Защото сте слушали много през годината. Нали? Ето, заповядайте, това е за вас. И аз ви благодаря за това изпълнение. Внимателно слизаме и при нас идва кой? Здравей! Как се казваш? Ния! Ния, ти ще ни изпълниш ли нещо? Какво? Качете се, Давид. Браво на децата. И аз сега още по-трудно. Хайде, Давид, отивай, бабо, отивай с нея. Обещахме ли ми сега дали сте научили да танцувате жабата? Само с показалци. Готови ръцете горе, тръгваме първо лекичко за гряване. Високо горе, още по-високо, край повече не се качвани ръцете, аз ви виждам всички. Загряваме. Пътикови! Клякай наново! Още наново! Опа и